Плюс-минус по нова и Радио Нова Нюс продължава. Следващата тема е свързана с по какъв начин да защитаваме личните си данни в интернет пространството, което всички ние ползваме всеки ден. При нас са пиар се експертите Ива Екимова и Любомир Аламанов. Здравейте и добре дошли. Разбира се, и в контекста на изтичането на много данни, на огромен брой хора от хакването на Националната агенция по приходите. Да започнем с генералния въпрос. Доколко потребителите, ние всички разбираме, колко важни са личните данни и това, че много лесно си ги даваме за всякакви приложения, използване в интернет на различни игри и така нататък. Според мен масовият потребител много малко разбира колко са важни първо личните данни и второ колко лесно си ги раздава насама там. Особено с социалните мрежи, където е много лесно и подвеждащо само с един клик да видиш как изглеждаш като холивудска принцеса или като египетска царица или като дърт човек. Което... Добре, защо са важни? Какво толкова може да стане? Могат да станат много неща. Могат, нали, най-лесното, което се видя, леко да бъдат манипулирани реклами, които човек да вижда, информация, която човек да вижда, да бъде леко подведен в процеса на своя избор. По-големия проблем идва, ако истински мошеници докопат неговите лични данни, като адрес, като телефон, като роднини и могат да се опитат да подправят, да се закачат в някакви регистри, в някакви служби, да му вземат апартамента, да му вземат пари, имущество, да изтеглят кредит на негово име и така нататък. Ива, ти съблюдаваш ли внимателно къде си даваш данните, като сваляш приложения и такива неща, например? Честно казано, не. Аз съм като повечето масови потребители, които въобще не си дават сметка и това, че повече се заговори за това приложение с изкуственото състаряване, това е върха на един много по-дълбок айсберг. Сега, най-страшното, което може да случи с тези снимки, дори не е това, че могат да ти вземат, да ти прехвърлят имоти, да изтеглят кредит на твое име, защото това е отговорността на кредитните банковите институции, на нотариусите, които все пак имат. Искат копия от лична карта, лично да отидеш, просто те трябва да засилят, да засилят контрола върху това, което получават като клиентска база за личните данни на своите клиенти. Другия голям проблем, който хората според мен не си дават сметка, е, че тези снимки, които всички така безотговорно предоставихме, искайки да видим колко зле или добре ще изглеждаме като по-възрастни, е, че нашите снимки могат да бъдат използвани за генерирането на фалшиви профили, които могат да бъдат използвани от тук нататък, както и когато си пожелаят съответните хора, които биха могли да злоупотребят с тях. Това може да е по време на избори, това може да е в рамките на рекламни маркетингови кампании. Изобщо големия проблем с събирането на биг дейта си остава нерешен все още. Ние сме говорили многократно за това тук, тъй като новите технологии се развиват с много по-бърз темп, отколкото регулативните методи. Видяхме го и сега, за съжаление. И интересно е тук, господин Аламанов, вие проверихте ли дали са ви изтекли данните? Проверих, имаше един линк на сайта Биво, където проверих. Така, в доста файлове ме има. Беше много... Мен ме страх, че благодаря. Имаме даже в един файл, в който се оказа, по-късно казаха ми, защото аз не съм ги виждал файловете, но ми казаха, че този файл съдържа връзки с това какви роднини имаш. Съпруг, съпруга, деца и така нататък. Много важно е, вие като юрист, да... Именно за тези рискове, свързани с възможностите за манипулиране на тази информация, изтегляне на кредити. Има ли такива рискове, за да знаят потребителите, които, наши зрители, които гледат в момента, и по какъв начин може да се предпазим, да си сменяме личните карти или под някаква форма да уведомим банката, от която имаме сметки, дебитни карти? Да. Аз лично си смених личната карта, още в петък, да. В петък централното управление на Мария Луиза, хората там все още не знаеха, че може би има някакъв проблем, но много бързо, любезно и учтиво ми смениха карта за 4 часа. Оказа се, например, че човек като се обади в топофикация, да кажем, само по ЕГН му дава цялата информация, може да смени номера за връзка, може да си проверява какви задължения има, да казва дали да го отписват или да го вписват и така нататък. Тоест има една огромна работа, която за съжаление администрацията ни я прави, предупреждаване на всички други администрации, които могат да бъдат... Това не се прави. Засегнати. И според мен не се прави. Друго потребителство, какво може да се направи, за да попитаме Ива нещо интересно? Ами, много, много,
неща. Според мен всички трябва в момента да предупредят своите възрастни родители, че телефонните измамници могат да се активизират. Защото в момента има една голяма база данни, където пише кой на кого е съпруг, дете, жена или нещо такова. Да, особено с тези телефонни измами. Да, което да може да бъде много страшно, защото те вече разполагат с конкретни имена и могат да кажат, обажда се един кой си. Да, това което е ужасно което е страшно. Възрастните хора, които се стресират и си дават парите хората последни. Има нещо важно. Когато стана аферата с Спасо Кочериново, с този профил, който също е имал финансова измама, се появи една такава митология, ти ще кажа дали е истина за това, че пиарите, добрите пиари, създават такива профили, които стават играчи, създаващи мнения, обаче чрез тези профили може да се правят машинации. Има ли такова нещо? В моята практика не се е случвало. Не сме прилагали такива методи, защото те са некоректни и противоречат на всякакви етични норми на професията. Но е напълно възможно. Напълно е възможно да случват такива неща и тук вече седи въпрос за това с какви професионалисти работиш, доколко можеш да провериш тяхната работа, техните практики, техните клиенти, да получиш обратно референции. Просто към цялата тази... Към тебе имаш такива заплахи, ако не се лъжа, сега ти ще ме поправиш за това, че твои снимки могат да бъдат пуснати. Какво правиш веднага в такъв случай? Не само мои снимки. Получих заплаха преди 2 лета, че порно клипче с мое участие ще бъде пуснато в мрежата. Сигнализирах веднага GetBob, ходих на среща с тях. Лошото е, че тогава знаехме кой е човека. Наистина знаехме кой е човека и след едно мое участие тук при вашите колеги, много момичета, които са получили подобни заплахи, се свързаха с мен. За съжаление, случая няма развитие, защото те не можаха директно към този човек да предявят каквито и да обвинения, тъй като не разполагаха с доказателства. Но оповестяването на такива случаи, както и Любо каза, особено алармирането на възрастните ни роднини и приятели е от особено значение в момента, тъй като може всеки един от нас да бъде жертва на огромна измама. Намираме се в уникална ситуация, в която за първ път се намира човечество. Всичко може да бъде отворено, всичко да бъде на показ. Ние самите в момента се учим как да действаме в тази нова ситуация. В бъдещето дигиталната компетенция, как да разбираш, що е то данни, как можеш да работиш с тях или да се предпазваш, ще бъде също толкова важно, колкото четенето, писането и смятането. Вие споменахте опцията и свързана с изтеглянето на кредити на ваше име, защото от една страна кредитната институция трябва да се грижи за този процес, но пък има бързи кредити по интернет, буквално без да ходиш на гише и така нататък. Има ли такъв риск и какво трябва да направи потребители, за да се предпази? Това, което със сигурност смята на личната карта, ако се установи, че тези данни са изтекли, е задължително, защото иначе няма как да се докаже, че ти не си изтеглял от този кредит, а някой друг. Това е първото нещо. Второто, уведомяване на всички институции. Аз говорих с банки, говорих с някои utility компании и така нататък, за да може хората да са алармирани. В интерес на истината, някои от частните компании, особено банките, те казаха, че отдавна взимат мерки, имат наистина верификации, повторни обаждания и така нататък. Нещо, което, за съжаление, също държавните институции не го правят. Финално, тук сега, взимам повод от думите на Любо, тук сега чисто комуникационно, и имиджово и репутационно, кредитните компании, които най-бързо реагират и най-отговорно реагират към защитата на личните данни на своите клиенти и потребители, ще направят едно кръгче пред останалите. Почват ли да дават информационно? Не, за сега не. Това е един безплатен съвет, Любо, ако ми позволиш. Добре, много ви благодарим за тази, мисля, че много практична и полезна информация.